Според думите на Митрев, финансовото състояние на Верея вече е стабилно. Бившият футболист на Нефтохимик разкри, че има нужда от нов вратар и флангови играчи. Не, мисля, че това са неща, които клуба вътре трябва да се ги реши и мисля, че няма да има проблем. Няма да крия, че беше изненадващо за мен, но за мен е някакъв шанс и аз се надявам да го използвам. За никого не е тайна, че отборът на Верея постигна много успехи тази година. Нашите амбиции са да затвърдим и да запазим тези места, които заема в момента шесто място. Надявам се да успеем с много работа. Към момента новите имена в отбора са Пламен Тенев, Антон Огнянов, Симеон Мечев и Георги Вълчев.